перуката, която ще ви представя днес, е от 100% натурален, висококачествен косъм. Перуката е 48 см, 170 грама, боядисана в натурално руз цвят. Ръчна изработка, като от вътрешната страна е дишаща материя, в размер М, с две еластични коланчета в тила на перуката, чрез които може да регулирате размера. Косата подлежи на всякакъв вид обработка, третиране с маша, преса и сушуар, както боядисване, миене и постригване. Грижата за перуката е точно както и грижата за вашата естествена коса. Трябва да се третира с висококачествена косметика за коса, хидратиращи шампуани, маски, балсами, както и олия и термозащита. Тази, както и още много други перуки, може да откриете в нашия сайт nadolovi.com или на физическия ни обект град Стара Загора, улица Цар Иван Шишман, 85Б.